То единствено там Кенч има Bond of Stone, което е сравнително стандартно за melee саппортите. Интересно ми е дали може, всъщност в играта няма как да видим мастерицата на играчите, за жалост. Но, честно казано, съмнявам се да е нарочно. В този сезон Riot така направиха мастерицата, че е почти невъзможно да има оптимална комбинация, не включваща Keystone. Може да си забравя изцяло мастери дървото, което според мен е доста... Доста вероятно. Сега ще те пренаредя и... Още повече, ако е наистина някакъв смърт акаунт, който той по инерция е взел и не е подготвил някаква страница и... И си мислил, че е напълнено, а тя е празна. С 30 неспенднати точки. Напълно възможно. Виждаме сега и началото на двата отбора. Двата отбора се разделиха общо взето. Стандартно, линии. Само че червеният отбор на бананите не гледа изобщо топ част на джунглата си. Но за тях на радост няма никакви по-така дълбоки лардове от кравите. Изборът на предмети, нещо, което е нестандартно, макар че някои джунглери го правят в LCS, според мен лично не е добра идея, но може да има някаква определена стратегия Грейвса. Той просто, този герой не се нуждае от хилинг полшани. Този герой, ако кайтва добре в джунглата, може да направи пълен клиър с един чардж на рефил полшана. Може би може да иска нещо по-екстремно, да текне някакъв демидж и да им... Не знам, може да иска просто да е на максимум кръв и да направи някакъв ганг. Или може да направят 4 мен Tower Dive някъде. Започват и двата отбора, няма да има lane swap, т.е. все пак Калиста ще има шанс да се опита да доминира линията срещу корки. И двата отбора помагат на джунглера си. Това е нещо, което не е толкова стандартно последно време. Може би бот лейна ще бъде пасивно зависимо. В смисъл, Том Кенч и Бром са такива сапорти, които не предразполагат. Те са повече дефанзивни, очакват противника като... нападне да се възползват и да обърнат нещата, докато може би ще се изчакват едновременно и ще е фармфест ботъм. Лоу успя доста бързо да пушне Ориана и ще видим това дали ще покаже всъщност разлика в фарма им. А ботлейн за сега излезе всъщност, че Корки и Браун пушват Калиста и Том Кенч, така че първите няколко лева поне Калиста ще фарми близо до кулата си. Което от друга страна е хубаво, но би трябвало и двата отбора да имат информация, че джунглерите са започнали отдолу. И виждаме, да, че също и двата джунглера правят фул клиър, като Грагас ще се справи с вълците, но ще се наложи да реколне след това. Докато Грейвс с трите му полшена вече използва един от тях и вижда, че е на пълна кръв, след като направи също нещо, което отне на Грагас цялата кръв. Почти цялата. По-интересно е да видим какъв лард контрол ще направят двата отбора. Може би това ще бъде начин на победа на отбора, който направи по-добър контрол и предугади действията на противника си. Защото може би всичко ще се реши от първите ганкове на двата джунглера. Защото повече и по-малко линиите са доста пасивни от към и двата отбора. Двата отбора започват доста пасивно, но виждаме, че има някаква вече разлика в златото толкова рано. Интересно къде се е получило, но изглежда, че от ботлейна, защото... И може би от някъде от джунглера. Двоен Корки е значително напред спрямо Калиста. И това е нещо, което не очаквахме. Може би трябва да погледнем малко линията, за да видим защо се случва. Но... Мисиес най-вероятно. За сега... Том Кенч играе също доста назад. Но... Доста пасивно играят всички линии. Но за сега изглежда, че... Ордера... Не беше Ордера. Беше Атак в The Retreating Invisible Chaos. Се справят малко по-добре механично с просто ласхитването. Може би това, че са на турнир, по някаква страна ги изнерви повече бананите и води до малки грешки, които... Ето го вече... и първият инвейт на Грейвс, да, се опита да намери Грагас. Грагас е на малко, но бива забелязан от Уарда в джунглата. Междувременно Ориана и Малфайт се опитват да го хванат. Ще видим първи фърст буф. Лоу се сбива с Ориана малко по-надолу и губи този файт. Дали това ще бъде фърстблът? Ориана флашва и фърстблът за отбора на бананите. Това прозвуча странно. Защо бъде странно? Защо не може да се кефиме на банани? Банани за всички! Така е, може би ако спечелят трябва да им обещаем поне на килограм банани за всеки. Ако наистина спечелят квалификацията, може да ги посрещнем на... В Joy Station. На Let's Play Spring с банани. Най-малкото.
Та, този първи инвейт се оказа пагубен за отпора на кравите, защото не можаха да реагира достатъчно бързо соло линиите и този Ward доста помогна, но всъщност целият плей, който направи този First Blood, беше Орианата, защото тя се сби с Лу по пътя и... По-точно, Лу беше зад нея, Ориана се усети, Лу не очакваше демиджа и... Флаш за флаш и Ignite тика я довърши с аутоатаката. Ботлейна, за жалост, може би усещат прешъра Калиста и не успява да... Стабилизираха малко обаче, стабилизираха вече. Бяха 10 крипа назад, продължават да държат тази разлика, не падат повече назад. Да. Не, даже са наваксали малко. Беше 15 крипа, защото не знам защо, но... Както мога да забележиш, крипа отдолу на Броми и Тенканч, имаше двата крипа разлика от по-рано. Но доста са полкнати, няма много мана, Калиста скоро ще се наложи да се върне в база, докато Корки поне изглежда доста по-здравословно състояние. Топ лейн също, трейдовете виждаме, Малфай прави първия си ръкол, той всъщност доста назад от Това защото също. Той е влезна да интерсепне Грейвса и загуби CS от там. Та, всъщност може да види, това е нещо, което... е много важно да се има в предвид, но голда е в полза, 200 голд в полза на кравите, въпреки че противникът бори има First Blood, всъщност доколкото виждам няма асист, няма асист, така че точно 400 голд. Всъщност това става много опасно за Malphite, Mundo е левел 6, той ако цели още един кливър може да го дайвне без никакъв проблем, няма джунгли наоколо, Грейвс видя, че Грагас е долу, така че това е всъщност много... 6 на 6 вече, не може да го дайвне. Това е напълно... Сейф дайв би бил, въпреки че беше с Малфайт, нямаше мана. Мундо я печели много, по проста причина, че Малфайт губи експириенс и голд. Това може би ще бъде една от колоните, които ще носи кравите напред в тази игра. Между другото, дори с скила върху Лулуто пак има по-добър CS от Ориана. Това е странно. Това е общо взето историята на играта, просто левият, синият отбор фарми доста по-добре от червения. Нека и видим това им носи. Този фарм и тези бонус голд, които те допринасят за отбора си, дали ще повлияе по някакъв начин. Дали ще направят item time push някъде, дали коркито след като вземе Trinity Force ще се организират и ще пушнат мит и може би след това дракон. Или пък може мид, топ и джунглът да вземат някой друг... Много важен елемент, който предполагаме е, че току-що Malphite използва телепорти, за да се върне в линия и да не загуби прекалено много крипове. А Mundo все още има телепорт, така че ако нещо се разиграе в ботлейна, ще има огромно предимство отборът на кравите, защото... Всъщност изгледа, че те искат да форснат този дракон. Malphite просто тръгна пеша, той явно реши, че не може да лейнва и иска да почне още от сега комбото си с Ориана. Дали ще го използва сега? Това е чудно, може би е някакъв плануван шоткол от капитана отбора. Може би сте се разбрали честилел, дракон тимфайт. Хващат Грейвс, дали ще успеят да го убият? Той хваща назад, но и Браун го спасява. Ултимейта на Malphite е достатъчен, но той ще обрекне. Ориана също... страхотен от... Отстрани. Виждаме, че Грагас се бие все още с ботлейна. Калиста успя да направи добър фейт скол с Тъм Кенч, но те продължават да са назад и всъщност Mundo вече дойде с телепорта, за който говорихме и вече са много по-силни. Тъм Кенч също пада, Ориана е в лоша позиция и пакета на Корки всъщност ще я заклещи, тя няма къде да избяга, ще умре и тя. Остана само Грагас и Калиста, които също трябва да бягат, защото няма как да се бият срещу този вече събран отбор на атака в Deretrit Invisible Chaos и това ще бъде първият дракон в играта. Този скирмиш показа колко може да е. Началото беше много добро, бананите хванаха Грейвс in the middle, в средата на... бананите хванаха Грейвс в средата на реката, убиха го, за жалост Броми и Mundo приклещиха случая, кой беше Грагас. Но Ориана го спаси с много добър ултимат, но после Том Кенч се жертва за отбора. И след това, за жалост, и Ориана беше хваната от Корки и неговия пакет.
Беше... Те всъщност забави се малко Корки, то всъщност изглеждаше, че те ще печелят в битката, но това беше защото Корки беше реколнал хем да купи предмети, хем да вземе този пакет. И всъщност дори да бяха тръгнали още по-добре, според мен Корки щеше да може да износи тази битка. Виждаме сега генк от страна на Грейвс срещу Малфайт, който няма ултимейт, но има флаш. Дали ще е достатъчно да го спаси? Аз мисля, че те ще успеят да го гонят. Да, хванат този кливър на Мундо, има червен смайт от Грейвс. Не мисля, че има как да избяга. О, този кливър. Просто няма как, дори иска бен флаш от страна на Мундо, но все пак... Може би ако имаше 2 секунди повече, съотборниците му щяха да дойдат и да направят поне още един кил за отбор си и да изравнят едно на едно, но този плей определено е за кравите. Виждаме ултимейт за Харас от страна на Ориана Мид, използва Ignite, най-вероятно ще се наложи да реконе, но не е в опасност за живота си поне докато има ултимейт. Ориана флашва и Лу беше малко бавен с ултимата, но достатъчно е все пак за да я спаси. Може би ако имаше малко повече демидж Ориана, щеше да успее да направи този кил. Лу ще трябва най-вероятно да реколне вече, но изглежда, че ще остане, ще бъде на хауна. Сега ще видим ганг топ лейн. Грагас почва да отива към Мундо, който в момента бута от кула. И дали ще видим, дали ще това ще е сексесив. Защото Мундо има... е на малко, има но ультимат. Той всъщност успя да го спаси с ултимата си. Опитва се все пак с E-Flash да го хване, но дали ще има достатъчно демиш срещу ултимата на Мундо, според мен няма да има и това ще бъде края на този генг. Много-много жалко, че не успя да удари ултимата в кулата, защото тогава и Malphite щеше да се включи и най-вероятно щеше да е кил. Просто Мундо нямаше да успее да избяга толкова голямо разстояние. Най-малкото щеше да бъде в тала рейнджа. Но за жалост този ултимат помогна повече, отколкото Botlane, попречи на Мундо. Имаме различни трейдове. И за сега Advantage се запазва колкото там 10 крипси от началото на играта. Билд ордера на играчите няма нищо Корки различно. Корки си макс на кил стандартно, както и Браун максва своето кил. Том Кенч също неговият Том Гараш килта му. Калиста дали максва кил или е интересно? Тя максва е. Калиста играчите като цяло... Грейвс ги заобикара. От едно време още. О, Грейвс в момента може да бъде... Няма крипове, обаче не са се синхронизирали добре. Корки валкирива напред, Том Кен ще изяде, но това най-вероятно не е достатъчно. Виждаме телепорт страна на Малфайт, ще бъде голям тауър дайв. О, добър Калиста сте! Калиста спаси Том Кен, той е докъп, дабл докъп от страна на Малфайт. Виждаме Юлиана от също направо и подхвърнат като пинг-понг тук. Дали ще е достатъчно това? Грагът ще идва да ги изчисти. Всички са на червено от борът на кравите и това всъщност беше. Плея на Лу, дъбъл кил и избяга на 100 кръв. Това всъщност можеше да бъде толкова добре за отборът на бананите. Успя да се пак да хване Корки, който реколваше в крафт. И 2 за 2 в края. Не, да. Даже 3 за 2. 3 за 2 за синия отбор. За кравите. Беше много близко, всички бяха на червено от синия отбор. А това е синия даже 5 в 4, защото Мундо си остана горе. Това е странно. Просто след толкова вече... добри ултимати. В смисъл... Плея на Калиста беше много добър с Том Кенч в Малфито ултимат, след това дойде Ориана с нейният 3-мен ултимат, но може би защото бяха много по-окнати от Корки, бяха над под половината си кръв Том Кенч. Те просто още не са стигнали до Power Spike-овете, си погледни предметите. Калиста няма завършен предмет, Корки е с Trinity Force, Ориана няма завършен предмет, Лулу е с Мореономикон, Грага се с Руник Екос. Това е странно. Какво мислиш за този Build Order? Поред мен екстра мобилити и демидж. Няма да има достатъчно, няма да има достатъчен Малфайт да е танк, особено имайки предвид колко е назад спрямо Мундо, но той също няма и завършен предмет. Те буквално нямат никакъв power spike в момента в отбора си, докато отборът на кравите има много повече сила. Вече завършен Trinity Force на 13-та минута от Корки. Което това ще доведе най-малко до бутане на Bottom и Mid Tower в близките 2 минути. Ако решат да използват Мундо от телепорта, който в момента... Мундо междувременно бутна топ кулата, докато всичко това се случваше. И Малфай в момента виждаме, че той не иска да се бие топ лейн. Имаше дайв, който спуснахме мид лейн от Грейвс и Лулу. Малфай беше много близо да успее да го... да направи нещо, да върне кил. Ето го и Грагас успява да оцели Грейвс с ултимейт. Дали ще гонят, дали Малфай ще утне. Мисля, че има достатъчно демидж да го убият. Но Грейвс успява да убие с втората част. Това беше страхотен флаш от страна на Грейвс и това беше най-добрият атплей, който видяхме за сега за тази игра. Страхотно. Идва и ботлейна вече с ултимата на Том Кенч. Лулу е на малко, Грейвс също е на малко. Дали ще успее да ги шестят? Убиват Лулу, но вече Мундо е тук и той ще обърне битката. Браун също така, много не чисти и това най-вероятно ще бъде пълен или поне закъснял Ace. Имайки предвид, че Ориана умря по-рано. Не, Том Кенч ще се спаси.
Корки пушва ботъм, необезпокояван, взе кулата, фарми си на спокойствие, докато негови отбор направи много добри плейове и най-вероятно ще вземе мид тауъра. Както казах, до 2 минути ботъм и доп и мид ще паднат. Айде, де! Крипа не е достатъчен, 53 хелт, но тази кула няма къде да отиде. Все пак вече играта започва да излиза извън възможностите на отбора на бананите. Те започват да завършват вече предмените си, 15 минути. Но, както казах, Корки е доста напред от калиста. Може да видим всъщност и златото как е. 1200 в страна в полза на Корки. Тук 1500. Що Мофит завърши един айтъм, който според мен... Корки чака тук обаче Ориана с пакета. О, страхотен пакет. Успя да я нокбекне, да, но Грагът ще бъде там да я спаси. Ами виж, първи айтъм на Малфит. Малфайт направи първи айтъм банши и това. Кова е? Всъщност не е задължително да е лошо нещо, но със сигурност трябва да има поне първата част, Бами Синдър. Преди да е завършеното банши, защото Малфайт просто няма как да чисти достатъчно бързо. Но той няма никакъв армор срещу два адакерита. Защото Грейвс си е адакери в джунглата. Той е сквиши в момента. Половината демидж на Корки Magic. Виждаме, че Ориана направи Сумбреро и флаш аут на... Беше хваната тук, няма да може да се бият с дракона. Въпросът е, ще хванат Том Кенч със сигурност. Къде е Калиста? Ще може да го лутне. Не, далече е. Лу идва отстрани, хващат и Малфайт. Няма да могат да убият тези танкове под кулата, но със сигурност това ще бъде втори дракон, необезпокояван за отбора на кравите, като междувременно Мундо продължава да сплитпушва топ с телепорт и да прави все по-голям и по-голям адвантаж пред Малфайт и той ще стане една сила, която няма да може да бъде ето бутната. Ето дракона и в момента Лу заобиколи Калиста и ще хвана. И няма къде да избяга, оставаха кила на Корки, т.е. не го оставиха, но той го взе. Грагът също е на интересна позиция, може би ще се опита да се бие с тях, ако го хванат сигурно ще умре. Но... Зония? Най-вероятно ще няма... прави зония с този род. Нямаше Уарт в храста, не го видяха. Сега ще видим... Но вече, тук си величи вече предимството на кравите. Големия лид, който окарнаха с плевовете от по-рано, просто минават през бананите. Общо взето тази игра... Левалите и итамите са... Отборът на бананите ще се нуждае от чудо, за да се върнат в нея. Не съм сигурен дали ще може да... Има толкова голямо чудо, което да ги върне. Чудото се нарича Малфит Фориана в Том Кенч. Виждаме тук Малфайт хваща Лулу и отбора е близо, за да ги фолне. Лулу има флаш, да видим дали ще избере да го използва сама и никой от отбора не тръгва към нея. Ако Малфайт я утне, Грейс. Тя флашна вече. Том Кенч ултимата не беше на място. Това няма как да избягат. Лулу, дори да се утне, просто тези трима човека ще ги убият. Въпросът е, че вече отбора идва. Зад нея. И въпросът е сега тимфайт, който какво ще се случи. Малфайт няма ултимейт, има на браво ултимейт. Мундо е толкова голям. Грейвс също прави толкова много демидж. Няма как да се бият. Грагът се връща. Калиста успя да утне Том Кенч на едно кръв и флаш аутна. Обаче Мундо ги гони и както виждате, те на него не му правят никакъв демидж. Той просто минава през тях. С тези словове ще успеят да изчистят и целият отбор. Грага само оживява, дали ще успее да избяга, и прави Е-флаш. Най-вероятно ще се спаси. И поредния мис на Тейс. Но виждаме всички коли са толкова малко кръв, те просто ще танкнат и ще я убият. God for the support. Почти се опита да му даде Soul Gold на Брауна. Заслужи си го човека. Междувременно Грейвс и Корис правят Rift Herald. Една минута преди да се спауне барона. Да, имат 15 секунди да го убият. И ще го убият. И тази игра въобще почна да свършва. Ще дадат Rift Herald на Грейвс. Направим впечатление, че в Корея много често дават Rift Herald на джунглерите. Общо взето е докато на... Докато в LCS по-често дават... И общо взето на в Корея ценят повече Moon Speed. Като го дадеш на джунглера, той има по-голям... импакт върху играта, защото все пак като джунгл клиър спида ти се увеличи, мога да генкваш различни линии и да изненадваш противника отбор. Поредното нещо, което Riot се опитаха да направят и не им се получи, искаха да направят Rift Herald да е допълнителен начин за соло лейнерите да пушват адвантаж, а тези крипове, които уж са като на барон, но всъщност нямат никакъв damage reduction. Единствен начин да е worth е да имаш стагнат double lane creeps, които да са на кулата едва ли не.
Защото... Или опонентите да няма никакъв wave clear. Да. Но също всеки човек, който има поне някакъв AOS spell, напълно безсмислено да бъде в линията, защото джунглера много по-добре използва move speed. Още повече с ремейка на различните хидри, които вече са горе-долу една, която и желаеш повече. Дори меле героите, които имат single target спелчета. Погледни какъв демидж прави просто Грейвс. Той това беше от 100 до 0 почти успя да убие Том Кенч само с аутоатака, Q и R. Съвсем малко му липсваше. И целият отбор на бананите толкова малко, че те просто ще бъдат дайвнати. Грейвс вече напред. Малфайт и Юриан правят много добър ултимейт, но това няма да е достатъчно. Мундо просто танк пулата. Корки вече дойде и заедно с Грейвс имат толкова много демидж. 3 левела над противника. Дабл кил за Корки. И това може би ще бъде края на играта. Всъщност дед таймерите все още не са достатъчно дълги, защото на 20-та минута. Със сигурност ще бъде инхибитор, въпросът е дали ще се опитат да бутнат кула или ще се опитат да играят. В момента колкото е напред, може да спокойно да танки. Ориана само защитава, но след 2 секунди се ражда там Кенч, след 10 секунди останалите членове на отбора на бананите. Да, би трябвало сега да ретритнат, много по-сейф е. Биха Том Кенч, който беше студнат и не можа да използва сивата си кръв. Няма почти никаква мана вече, но остава отбора, бият се тук. Обрестен е това, според мен. Ще успеят, рисковано е, но може би ще е достатъчно да свърши играта. Толкова много са напред. Само с Ориана. Но виж им кръвта, само Грейвс има кръв. Ориана флашна и беше изпарена, но успя да убие го преди да умре. Корки и Грейв се бият с Калиста. Корки дали ще успее да цели последната ракета? Удря след флаш и оживява на косъмче кръв. И вече това трябва да бъде реколът за отбора на невидимите крави. Тук вече се показва, че искаха просто да свършат играта, вместо да примерно да се бекнат и да вземат барон. Със сигурност беше сейф плеят да се реколнат, но имаха шанс да свършат играта и имайки пред колко са напред, мисля, че тези рискове не са проблем за тях и си заслужават да ги взимат. Те трябва да бъдат ейснати може би 3-4 пъти подред, за да има... Може би, защото нито веднъж не успяха да ейснат бананите, този път се опитаха, но малко не им достигна. Те обикновено ги ейсват, но просто неофициално. Така е, обикновено Грага се избягва там с ера. Или се ражда първият човек, който е умрял, защото файтовете винаги са дълги, имайки предвид колко много дизенгейт имат. Да, но бананите имаха толкова... В смисъл, те правят много хуй комбота на толкова назад, че демиджа не им достига. Да, напълно съм съгласен. Те доста добре удрят ультимахите, те имат ломбо комбо, все пак тимфайт с Малфайт, с Ориана, с Калиста ултимейта, но просто те нямат достатъчно предмети, за да се бият на този етап на играта и... Това ще бъде най-вероятно безплатен барон, няма никакъв вижън от страна на бананите. Моля, погледна. Ето това е вижън на бананите, не виждат нищо. Така... И този барон би трябвало вече това да е последния пуш за играта. Доста съмънъри използваха, така че в момента Корки и Грейвс няма да имат флашове, както... Но виж как... Грейвс просто скача. Ето го е пакета на Корки, те изолира Ориана, която ще няма флаш. Изпариха я. И той вече толкова напред, че имайки предвид ултимата на Лу, може да си позволи да ги фейстанква. Флашаут на Малфайт, те ще го гонят до фонтана, но най-вероятно няма да го убият. Но със сигурност ще бъде краят на играта. Той се върна все пак. Това беше неговият последен опит да направи нещо, да върне отбора си пред последните кули, но за жалост не е достатъчно. И тук свършва историята на бананите и започва хегемонията на кравите. Те не са просто крави, те са невидимите... Не, определено не са ретритинг. Определено не са ретритинг обаче, да. Определено са атакинг каус. Тези пушове, не мога да кажем, че отстъпват. Виждаме и резултата. Всъщност Грейвс 15-2-9. Мундо не участва толкова на обидки и Корки също така, но Браун може би така главното лице на може би да видим... карите. 0-0-23. Демидж дил е доста резултат. По... И да, вие това не го виждате, но да. Ние може да ви кажем, Браун е направил повече демидж от Малфит. Калиста и Малфайт в противниковия отбор. Така че това е въобщето историята на играта. Да, когато спорт демидж в децето ти, определено нещата не са как трябва. Така, повечето...
Нека видим, може би, някои от другите отбори как са се представили. Да, тук сега може да видим и на турнамент какво се е случило. Never Give Up са победили Джеристон. Това беше нещо на български. В момента се още се бият Софийските тигри срещу Blood Dogs. Това другото са отбори, които са имали директна победа в първи рунд, защото браките все пак е за 64 човека, а има към 40 някакъв отбора. Интересно е да видим кой ще победи от Dragonfire срещу White Nigga, защото те ще се изправят срещу отбора на G-Play, които за жалост имат два реално директни... един, не само, да. Не са истински два. Сега ще играят и... Но все пак е трети рунд, трябваше ще чакат другите игри. Ще видим как ще се случи. Сега ще играят и Gamma Ray срещу Divide at... Impera. Това също е интересен матч. Angels of Pastime срещу Team Mechanics. Team Sukablad. Може би се руснаци. Ще видим Team Sukablad малко по-късно. Те също имат безплатна победа, в служебна победа в първи рунд. Униксия срещу Декор. Това е някакво много лоуърско такова матч. Двата райда в ванила. Селските батки срещу Калинка. Да, селските батки. На кой залагаш? На батките. Според мен е... Смисъл звучи много по... Селските батки, принципно, бият Калинки, но те може да са нежни батки, които не убиват Калинки. Дълбока къща срещу Creepy Unicorns. Creepy Unicorns може да са следващото нещо след Unicorns на Лъв. Ето още една игра, която е... Това е всъщност игра, която тук що казахме, Attack of the Retreating, Invisible Chaos, които победиха тук що пред вас Order of the Banana. И сега ще почакаме малко да си харесаме матч за втори рунд. Да. Интересно ми направи как взеха First Blood бананите, но може би трябваше да се бекнат, не можаха да направят каквото и да е в тази игра, за жалост. В смисъл, всеки път изчакваха... Просто сноуболнаха изключително много отбора на кравите, а пък и Team Company може и беше по-добър. Според мен главният... Не искам да казвам главен проблем, защото всички играха много добре от по-добре от синия отбор, но Грагас беше много нестандартен пик, който не направи достатъчно за тях. Започна 2-0-0, но... Беше просто прекалено скуиш, той не беше никакъв фронтлайн и някакото плей, които се опитва да направи, особено топ лейн, да. Където успя да спаси Мундо. Но все едно, този Team Comp просто Калиста не успя да сноуболна, тя беше назад през цялата лени хвата защото корки и това беше общо взето играта според мен. Тя беше лъчът надежда за отбора на бананите. Бананите трябваше да направят, всеки път просто бяха твърде пасивни, всеки път изчакваха противника да ги инвейдне, да ги нападне, да ги тауърдайвне. Не се организирах, в смисъл всеки път просто Ориана тръгваше на някъде, Малфица телепортираше, не бяха инициаторите на какъвто и да е плей. А техното комбо, може би, очакваха след някой друг итъм да започне да работи. Но кравите не оставиха време на бананите. Сега секунда само да направя и лобито за следващата игра. Кои ще бъдат следващата? Те гледаме следващата игра.